интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме! Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Жасмина Косева. Добър вечер! Очаквам още българи в списъка Магницки. Това каза в Благоевград министърът на вътрешните работи Иван Демерджиев. Според вицепрезидента Илияна Йотова пък списъкът е още едно доказателство за несвършена работа. В същото време от Министерството на вътрешните работи планират цялостни проверки във връзка с лицата във втория списък Магницки. Поставил съм задача този път да работят нашите структури в аванс и да имаме предварителна работа, напреднала по отношение на потенциални лица, които могат да излязат този списък. Така че такива са и моите очаквания, да се увеличава. Силно се надявам, че преди да излезе следващия списък, ние ще имаме резултати по досъдебни производства, които да касаят лица, които ще попаднат в този списък. Този списък е още едно доказателство за това, че очевидно не сме си свършили работата. Няколко народни събрания, последните, трябваше да приемат съответното антикорупционно законодателство. Както виждате, на няколко пъти законопроектите се спънаха в пленарна зала, така че от тук нататък надявам се след изборите едно сериозно, стабилно мнозинство със стабилно правителство да има първи приоритет приемането на такива закони. Аз предполагам, че те ще намерят начин да се защитят, защото последните няколко дни те казват, че изнесените данни и факти не са верни. Така че нека да видим какво ще бъде развитието. Възложил съм вече на главния секретар на всички структури на Министерството да бъде проверена цялата налична оперативна информация за тези лица, всички производства, които са водени или се водят в момента, да бъде обединена, анализирана, внимателно да бъдат осмислени мотивите, доколкото този път има такива за някои доста ясно изразени, и да се търси работа във връзка с тези мотиви. Болничните да се поемат изцяло от НОИ искат работодатели. Според тях не е справедливо да се натоварват с допълнително здравно осигуряване. В момента първите три дни от болничните продължават да се плащат от работодателите. Това е така от 2012 година, когато е въведено като временна мярка, спомня се Драгомир Драганов, който е член на управителния съвет на КРИБ в Русе. Смята, че е справедливо работодателя да поема или един ден от болничния, или изобщо да се освободи от задължението да плаща, като всичко стане за сметка на НОИ. Според Драгомир Драганов, не е редно бизнеса да се натоварва допълнително с плащането на три дни от болничните и смята, че е крайно време тази мярка да бъде отменена. Става вече повече от 10 години при издаден болничен лист от медицинското лице в размер на 3 или 5 дни, работодателя плаща 3 дни болничен лист. Ние си плащаме съответните здравни осигуровки и не е необходимо тази мярка да продължава повече от 10 години и да натоварва работодателя като финансов резултат, и хубаво е тези болнични дни да се поемат от здравноосигурителната каса и да бъдат изплатени както се изплащат останалите, защото по принцип лекарите издават от 3 до 5 дни, рядко се издават повече от 5 дни, и голяма част, примерно 2/3 от този болничен лист се изплаща от работодателите, и тя беше една временна мярка във връзка с неоправданите икономически условия през 2012 година, но тези условия продължават вече повече от 10 години и в новия бюджет, който трябва да бъде приет през следващото редовно народно 49-то народно събрание, трябва в бюджета да бъде отразено и в бюджета на здравната каса тази дейност като здравно осигуряване да бъде поето от НОИ, защото не е справедливо и това излишно натоварва всеки един работодател с допълнително здравно осигуряване, което той плаща в бюджета на държавата. Първите три дни се плащат частично от работодателя в размер на 70% от брутното възнаграждение. Плащанията от НОИ също са изчислени като част от заплатата, която за общо заболяване е 80%. 67 паралелки за прием в 8-ми клас в Русенско предлагат от Регионалното управление на образованието. 24 от тях са профилирани, а останалите 43 – професионални. Предложението за държавния план прием през следващата година бе обсъдено на днешното заседание на Областната комисия по заетост.
От 1729 ученици, които ще завършат 7-ми клас през тази година, 1380 са в община Русе, а в общините Борово и Иваново са съответно едва 19 и 23 деца. От началото на учебната 23-24 година със заповед на министъра на образованието Обединеното училище в Борово вече отново се преобразува в основно училище. Така че общините, които не предлагат обучение в гимназиален етап, вече от две, които бяха Иваново и Ценово, сега и Борово преминава към тях. Общия брой ученици 1729, в които включваме и 25 ученици в спортно училище и 44 ученици в Национално училище по изкуства, които по принцип няма да участват в приема с малки изключения. Общо броя на паралелките в областта, което предлагат от РУО е 67, с две по-малко от предходната година. За първи път нови специалности. Говедовътство в професионална гимназия по селско стопанство в две могили. Компютърни мрежи в професионална гимназия по електротехника и електроника. Художествена тъкан в професионална гимназия по облекло. Промишлена електроника в професионална гимназия по транспорт. И пространствен дизайн в професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия. Увеличават се специалностите от професии с очакван недостиг през следващата учебна година. Като гледаме 23-24, новите специалности са 5. Защитените са брой паралелки 5,5, 7 специалности ще има в тях. Се очаква недостиг 17,5, вижте колко много в сравнение с предходни години. 20 специалности са в тези паралелки. И в дуалната система на обучение имаме 8 паралелки с 14 специалности. Опитали сме се максимално с помощта на ръководството да удовлетворим исканията и подкрепящите писма на бизнеса до нас. Именно благодарение на работодателските организации е постигнат баланс между броя на профилираните и професионалните паралелки, отчитат от Регионалното управление на образованието. Имаме самочувствие, че успяхме да направим от професионалното образование, благодарение на всички членове на Комисията по заетост и на бизнеса, професионалното образование да става все по-привлекателно и да привлича към себе си както деца, така и родители. Но истината е, че в България все още хората предпочитат да изучават професии, специалности, които ще им дадат управленски компетентности в бъдеще и ще бъдат началници, отколко да бъдат редови работници. От общия брой на учениците, малко над 60% ще се обучават в STEM профили и професии. Започва ремонтът на Семизовата къща в Русе. Дейностите ще продължат 8 месеца, като след това ще бъде избран изпълнител за художествената реставрация на сградата. Къщата е построена през 1892 и основен проблем през годините е навлизането на влага в помещенията от ниските към високите етажи. За да спре процеса, ще се направи хидро- и топлоизолация по всички стени, включително под нивото на основите. Уязвимите на дъжд, сняг и лед сутеренни прозорци ще бъдат подменени с нови, тъй като са твърде деформирани, за да се ремонтират. По покрива ще бъдат възстановени нарушените връзки по обшивката и ще се извърши ревизия на дървения гредоред. Всички дървета около къщата ще бъдат запазени. Предвид това, че част от чемширените храсти, опасващи сградата, са заболели и навлизат в обхвата на канализацията, те ще бъдат заменени с нови. Като важна мярка срещу проникването на влага в основите на сградата, ще се подмени и съществуващата дворна настилка. Отвътре помещенията също ще бъдат изолирани и боядисани, а по таваните и стените, където мазилката е увредена, ще се запълни. Предвижда се почистване, обработка и уплътняване на пукнатини по подовите конструкции и ремонт или подмяна на компрометирани дърви елементи на тавана. Ремонтът ще продължи 8 месеца, като след това ще бъде избран изпълнител и за художествената реставрация на къщата. Талантлив млад художник от Търговище съчетава различни епохи и направления в изобразителното изкуство в своето творчество. Шестокласникът Каванч има усет за детайла и познава картините на световните майстори. Рисунките на ученика могат да се видят в залата на регионалната библиотека. Каванч рисува неспирно, откакто се помни. В момента портрети на анимационни исторически герои, на учени и актьори. Ето тази котка ми беше първата, просто ми дойде идеята. За Айнщайн може би има неща, които бих подобрил, но също мисля, че е доста хубава рисунка.
След Айнщайн тази на Мистър Бин, беше след това на Чарли Чаплин. Точно като зрял творец, Каванч има усет за детайла и познава картините на световните майстори. На цар Симеон е рисунката, лицето, веждите, короната, символите на властта, обиците, пръстените, скиптърът, самото му облекло. Показва, че е той. Разбира се, че е той при този портрет, чрез мислещият му поглед, чрез очите. Можеш да му видиш какъв е характерът, как е облечен, как се е държал, можеш да предположиш дори. Тук ето със свитъкът се, едно закони. Учителката по рисуване в училище не отминава таланта на момчето, а го поощрява и наставлява. Личи се в всичките му произведения. Успешно работи с графика, смесена техника, акварел. Дори се опитваме и с стенописа на стена да рисува. И интересното при Каванче е, че успява да съчетае от различни епохи и от различни направления в изобразителното изкуство и съчетава това в своето творчество. В Ментия рисувам известната картина на Леонардо да Винчи Мона Лиза и като за небе съм прибавил при нея звездна нощ на Ван Гог. В семейството на Каванч никой не се занимава с рисуване. Но родителите му вярват, че човек трябва да следва сърцето си. Винаги сме зад него и ще продължаваме да го подкрепяме във всичко. В момента картините на Каванч са изложени в залата на регионалната библиотека в Търговище. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!